Аз от години работя с хора. Първоначално като журналист. Много ми беше интересно да общувам с най-различни хора. Бил съм в телеграфната агенция журналист. Там трябваше да се научиме в 15 реда да кажем къде, какво, кой, как е направил. Разбирате ли? И този синтез, умението да боравя с информация ме е движил през целия ми живот. Защото наистина важно е да можем да виждаме ключенцата, да може да усещаме света, в който живеем. Същият този интерес към информацията в един момент ме доведе до радиестезията. В анонса на нашата среща фигурира и тази странна дума. Радиус естезис. Излъчване и улавяне на излъчването. Всъщност, ние като човешки същества правиме три неща непрекъснато в своето ежедневие. Излъчваме и приемаме вълни. Общуваме с околния свят на това вълново ниво. Приемаме вещества и отработваме вещества и приемаме непрекъснато информация и отдаваме информация във външния свят. На базата на тези три елемента или три процеса, които осъществява човек ежедневно, ежеминутно, той може да съществува в този свят благодарение на правилно подадена информация, благодарение на правилно и на време подадено вещество, което може да го излекува, благодарение на правилно и навременно подадена енергия. Такова едно същество е човека, че и до ден днешен не могат да кажат какво той представлява. Имало е безброй дебати. Например, във Френската академия се е спорило дълги години, стотици наред, какво е човешкото същество. Имало писания, че той е такъв с гол, няма пера по себе си, ходи на два крака. На следващото заседание един оскубен пател бил пуснат в залата и казали, ей ви го на човека. На два крака, гол, няма пера. Може би днес сме се доближили малко повече до това каква е същината на човека. Защото това е кардинален въпрос. А какво всъщност ние представляваме? Ако погледнем от различни ъгли и посоки, човек несъмнено има тяло. Физическо, това може да не се съмнявате, доказано е научно. Има душа. Това е чувствено-емоционалният ни свят. И душата е заснета, измерена, че тежи около 37 грама. Правени са ред изследвания, момента преди да издъхне човек колко тежи, като издъхне колко тежи, да хвана тази тая невидима субстанция, колко грама тежи. Но това не обяснява много какво е душата, но така или иначе вече е прието, че имаме и душа, слава Богу. Защото тя е несъмнен дял от нас. И разбира се, когато говорим, че сме нечие творение, стигаме до тая думичка Творец, Бог, Дух. Много са имената, които се опитват да обяснят това творческо начало, което е създало целият този свят и нас с вас такива хубави, красиви, щастливи, здрави, успяващи хора. Радиус естезис, умението да чувстваме света около себе си, излъчванията на света около себе си, ни прави хора разумни, homo sapiens, мислещи някакви същества. Това, разбира се, не ни прави съвсем разумни същества, но е напредък, че можем да мислиме. Защото, когато мислиме, влизаме в общение с менталния свят. А менталният свят, това е Вселената. Първият принцип, знаете, гласи, Вселената е ментална. И като ментални мислещи същества, ние можем да твориме много други неща, които като че ли не са присъщи на кристалите, не са присъщи на растенията, не са присъщи, а дали не са на животните, не знам. Но според мен и някои изследвания и животните мислят, и то не зле. Умението да чувстваме света около себе си
ни позволява да търсиме опорни точки в този свят. Замисляли сте защо човека са го нарекли венец на Твореца? Творил Твореца. Един ден с какво се е занимавал в началото? Бог. Първите дни на сътворението. Какво направил? Разделил е вода от водата. Занимавал се с иригация, с напоителни дейности. Разделил една вода за съществата, която трябва да се пият, друга вода, къде да живеят други същества. И чак след като е подредил водите, след това е направил сушата, след това е направил растенията, след това всякакви живи твари, най-накрая си няма работата, направил човека. Венеца, нали? Крайната форма на живите материи е човека. Дайте си сметка, ако погледнете, всички сте виждали картинки на човешки ембрион, как се развива. Той почва от единението на две клетчици. Когато тия две клетчици се съединят, около тях светва един ореол от 6 светещи точици, една в центъра. И светнат ли тези 7 светещи точици, започва делението и след това през различни фази, като попова лъжичка, като гущърче, като някакво такова същество, расте и се ражда едно прекрасно дете. Нали? Тоест, ние в себе си съдържаме идеята за цялостното творение. В нас вътре има всички микро-макро елементи, цялата Менделеева таблица. Нали? Има 6 меридиана Ин, 6 меридиана Ян. Всички микро-макро елементи. Има кристална форма човека. Той е течен кристал. Всичко, което усвояваме, се свежда до разградени на молекули, на иони вещества. Преработва ги една безкрайно сложна лаборатория, излишното изчиства, произвежда енергия и един качествен, мислещ продукт, наречен човек. Защо може да се лекуваме с камъни? Литотерапията. Защо ни лекуват растенията? Защо ни лекуват кристалите? Защо ни лекува водата? Защо ни лекува звука? Ами защото всичко това е част от нашето сложно човешко същество. Човек е многомерна структура. Физическото тяло, представете си една глава кромитлук, нали? Коренчетата са нашето тяло, което е тук, на Земята. И след това следват много обвивки. Та етерно тяло ли не щеш, та астрално ли тяло не щеш, та ментално ли тяло не щеш, та каузална едно, та две, та духовна, та божествено. И във всичките тия нива има разни чакри, има разни там матрици, преходи, истории сложни. Човека с всичките му тези обвивки се вписва в 49 измерения. 49. А колко познаваме до сега? До преди 2000-та година бяха 3. 1, 2, 3 измерения. Менталното го предполагахме, но все още не беше сега активно задействано. След 2000-та година какво се случи? Свърши епоха на риби. Започна епоха на Водолея. Свърши голям перцепционен цикъл, 78 000 години. Нали? Свърши малък перцепционен цикъл. Свършиха ери епохи и какви ли не неща. И все още ние вървиме по тая земя, дишаме, радваме и се. И не сме унищожени от апокалипсис и всякакви други такива събития, които се очакваше да се случат на прехода на толкова много епохи, периоди, промени, драматични и всякакви такива неща. Китайците имат поговорка: не дай Боже се роди човек във време и в епоха на промени. Ета ние какво преживяхме? Нали? Една епоха, голям цикъл, малък цикъл, всичко това предполагаше да се свърши света, матрицата, в която живеем, и да се роди нещо принципно ново. През всичките много години, откакто работя, съм се стремял да разбера дали този свят ще го има аджеба, за да знам да се хъба, да уча, да работя, да се развивам, да правя много неща, или най-сетне ще се свърши този свят и да се свършва веднъж завинаги. Та май беха предсказали, та
Йоанта, не знам си който, апокалипсис. Толкова много пъти трябваше да свърши от този свят, че тръгнах да уча защо той не се свършва този свят. Ами, както ще разберете от едни послания, които ще чуете днеска, живота пусто е вечен. Няма свършък. Дали ще сме на тази земя, обаче е друг въпрос, защото нещо сме лоши стопани напоследък и виждате какво се случва. Днеска е най-горещия ден, от как се мерят всички температури по тази планета. Чак на Гренландия близо 36 градуса. В Исландия 42. Белгия 41. Париж се пържат на 43. Нали? Ами, каквото сме си направили, ще си го сърваме. Да. Когато започнах да търся информация за нещата, какви са процесите, които се случват с нашата планета, имаше много тревожни периоди. 2000-та година планетата прегря вътрешно. Получи субфибрилна температура. Температурата на дъното на Световния океан винаги била константа милиони години. Обаче 2000-та година се случи нещо странно и представете си човек да е с 37,3. Една температура, която като че ли не е много висока, обаче те кара да се чувстваш недобре, кара да се чувстваш болен, чудиш се какво се случва с тебе. Та 2000-та година на дъното на Световния океан се случи точно това. С 300 се повиши температурата. Планетата се разболя. И това, което наблюдаваме днес, започна тогава. Защото се промениха всички вертикални океански течения, всички хоризонтални океански течения, въздушните течения, появиха се явления като Ел Ниньо и така нататък, гълста им взе да изстива и планетата, мили хора, не е същата. Борис Золотов, който тогава водеше един чудесен семинар, почна с думите "Свършъка на света се състоя, честито", и ние седехме и мигахме на парцали. Нали? А всъщност вече не живееме на тази планета Земя, на която живеехме до 2000-та година. От 2000-та година насам живееме на друга планета. Тя пак е Земя, но изключително важно е да осъзнаеме в епохата на Водолея, която започна, какво всъщност е водата. След много години блъскане и изследване на най-различни води, не случайно в България вече 6 години и Джералд Полък провежда световната конференция по водата. Всички учени глави от цял свят идват тук в България при нас с безброй интересни изследвания на водата. Ако преди 2 години думата водата има памет, предизвикваше яростен гняв у учените по цял свят, днес, към днешна дата, е напълно ясно, научно доказано, че водата пренася информация и че може би ние сме част от цивилизацията вода, която обитава планетата. Тоест, всичко, което човек помисли, се записва във водата. Всичко, което човек предаде чрез слово, се записва от водата. Чрез мисъл се записва и запомня от водата. Събитията, на които водата е свидетел, се отпечатват в нея в картини. И след малко ще ви илюстрирам всичко това с снимки от най-различни моменти на моите изследвания. Нашите ще кажа, защото и съпругата ми участва. И тази млада дама също е вдъхновител на някой. Другия ми син Александър, който учи в това училище. Дай малко слайдче да нататък. Стоп на този кадър. Всяка вода има своя характеристика. В зависимост от това през какви земни пластове минава, носи микро-макроелементи, които са от 30 до 60, различна минерализация, различна структура. Когато водите са естествени,
а тук виждате Княжевска, Банкя и Горна баня в естествен вид. Вътре имат сякаш шепа песачинки. Всъщност една от тия води, излъгах ви, не е Банкя, е Балдаран. Балдаран, мисля, че е дъга. И това беше 2018 ли година, Световния ден на водата, 23-ти, знаете, март е Световен ден на водата. Отидахме в това училище. Там беше представена една друга изложба, какво се случва с водата. Децата правиха много и най-различни такива експерименти с водата. И в един момент просто помолих цялата аудитория, там бяха около 200 човека в фоайето на това училище. Взехме една водичка и ги помолих за една минутка цялата аудитория да отправиме някакво послание, всеки свое си послание към тази вода, която аз държах в ръцете си. След това погледнах водата, имам си метод, с който работя. Накапва се тая водичка на предметни стъкла, водата се изпарява по естествен начин, след това остава рисунък. И всъщност това, което водата е запечатала, са ето тези рисунки, които после се наблюдават на микроскоп при много голямо увеличение, 1000 пъти. Нали? Изумяваме това, че всеки път, когато има взаимодействие на човека с водата, това се отпечатва феноменално във водата. Давай, мести ги тези слайдчета. Стоп. Гледнете тая птица с разперени криле. И другата, която е символична. Това бяха деца, болшинството, със своите учители, с някои родители. И само за 30 секунди, те дори една минута, водата сякаш ми натежава в ръцете, все едно държах 5 литрова бутилка. Разбирате ли? Половин литрова мъничка бутилка така натежа. Такъв заряд получи водата. Дай нататък. Не щеш ли комети? Разбирате ли, ако тръгнем от това какви песачинки имахме в тая вода, погледнете какво се структурира. И то е плод на менталното общуване между аудиторията и водата. Действително, детските мечти са красиви. Действително, може водата да ни даде ключове за много знания. Може да ни доведе до древни стенописи, писмености, каквито многократно съм виждал и ще видите в една друга презентация. Водата по изумителен начин ни отпечатва нас, хората. Това, за което ще говорим и днес, и ще бъде продължение, е нещо, което правя през последните години, което не правихме и с Стела. Давайки на човек шишенце вода, в която има малко натриев хлорид. Това е солта или физиологичен разтвор. Солта ни помага да даде отпечатък водата, да ни рисува картини. Защото ако работиме с дистилирана вода и там няма никакви включвания, ние няма да видим никаква картина. Не, че няма да се зареди водата, пак ще се зареди. Ще танцуваме после факт. Малко по-късно и танци ще има. Да, говорихме за това, че дори една такава музика може да промени водата. Разберете, тя се мени за части от секундата. Да, той номер с водичката, ако човек подържи шишенце вода, 50-100 мл, с малко, 1 кубик вътре натриев хлорид, на Слънчев експерт-оператор на работа се нарича, пуска се музика, водещи и почва да танцува. Какво да правиме?
Опитвам се трети път да обясня. Шишенцето го взимаме. Слагаме го на слънчев сплит за около 2-3 минутки. Слънчевия сплит съвпада с сферата красота. За сефирите, за сферите, чували ли сте нещо? Това е кабала, една сложна наука, такава. Но сферата красота е базовата сфера на човешката душица. Слагайки обаче тук на слънчевия сплит, в тази зона има и друга сфера. Това е черния ни дроб или сферата на силата, а слънчевия сплит е синтезен център на трите сфери на физическото тяло. Тоест на слънчевия сплит ние все още не общуваме с душата, а с физическия план. В трите сфери на физическото тяло сме. Сила, слава и основание. За около 2-3 минути в директен контакт този енергиен център предава информация на водата за състоянието на физическото тяло. След това водата се слага на сърцето. Какво се намира там? Имаме сфера красота, базовата сфера на душата, сфера страх Божий и страхопочитание, втора на душата, сфера милосърдие, трета сфера на душата. Сърцето е центъра на нашата душица, седалище. Тук в сърцето е нашата душа. Тоест, държайки тази вода в тази зона, ние предаваме информация за състоянието на нашата душа, на нашия чувствено-емоционален свят. Най-накрая поставяме шишенцето с две ръце тук на третото око. Какво се намира тук? Имаме сфера вяра, сфера милосърдие, излага ви, мъдрост и сфера разум. Вяра, мъдрост, разум са трите сфери на духа в човека. А третото око, така наречено, чрез което се активира, например, хипофизата, е синтезен център на трите сфери на духа. Тоест, зареждайки на слънчев сплит на сърце и на трето око водата, ние отпечатваме нашето тяло, нашата душа и нашия дух. Картината, която получаваме, тази вода пак по същия начин се накапва на стъкълца, предава ни се една картина, която представлява негатив. Нали сте чували за фотографията? Едно време правихме кръжоци, имаше машинки, сега всичко по електронен. Правиш на телефона, пращаш по скайп. Там имаше фотохартия, проявители, фиксации и така нататък. Нали? И докато излезе една снимчица, беше дълъг процес. Но този принцип на отпечатъка, снемане на негатив, е много важен в информационния обмен. Защо? Защото след това, когато имаш на стъкълцето негатив и пуснеш през него мощна светлина, лазер, например, и отдолу сложиш един CD диск, ти можеш да превърнеш негатива, който имаш на стъкълцето, в позитив. Това беше началото на работа и с тела. Започнахме да правим инверсия от негативно състояние към позитивно състояние. И повярвайте ми, правиме го с много хора, много пъти, много време и се получават удивителни резултати по отношение на това, нашето негативно състояние да бъде превърнато в позитивно състояние. Помощник и посредник във всичките тези процеси е Нейно Величество водата. Защото ако я нямаше, ние нямаше да видим всичките тези множество картинки. Този проект тогава, март месец, завърши с това, че това, което виждате, беше и стана една голяма изложба и всички действително много се възрадваха. За това, че водата... Дори... Хомеопатиста. За това, че водата може да ни предава изключително точна информация, сега ще видите нещо много интересно. Последните години се надигна в световен мащаб дебат дали хомеопатията въобще представлява нещо. По поръчка, няма да казвам на кого,
хомеопатията беше люто оплюта в редица държави. И тук БАН излезе с един доклад, че това е много добро плацебо, но не нещо повече. В Русия се дигнаха една група 15 академици, професори, които казаха хомеопатията вън от аптеките, там да ходи, да се оправя, кой като вярва. Нали? И обадиха ми се наши учени от БАН, които пък смятат, че има много нещо и в хомеопатията. И ме помолиха, ако може да илюстрираме това, всъщност, случва ли се нещо, има ли нещо в тази хомеопатия. Правени са редица световни... Включайте си телефоните, бе. Толкова ли е трудно? Редица опити са правени от много сериозни научни институти и всъщност след потенция 15C, не знам това колко, 150 пъти ли е разреждане, никой досега в света не беше успял да докаже, че има нещо нататъка в хомеопатията. При големите потенции се твърди, че там няма и милимунда вещество. Нали? Дори спомен няма за вещество от изначалното вещество, откъдето се е тръгнало. И повярвайте ми, действително до миналата година никой в света не беше показал в картини, а какво всъщност има в хомеопатията. Пак изходяща вода, от която тръгнахме, това беше Девин. Нарочно взех вода от мрежата, за да не ме обвинявам, че манипулирам изследването. Казах, донесете ми бутилки вие, ето вие като картина тая вода, която се продава в аптечната мрежа. След това ми дадаха 20-тина хомеопатични продукта в различни потенции на най-елитната хомеопатична аптека в Лондон, нали, да е сигурно, че това е хомеопатия. Да не е някакво свободно съчинение. И след това тръгнахме, разтворихме по 5 гранулки от тези вещества, хомеопатични продукти, в 50 мл вода. След това от тези 50 мл вода взехме по 5 капки и сложихме в нови 50 мл вода, защото захарта от 5 гранулки беше много плътна в първата проба. И вече след второто разреждане започнахме да наблюдаваме какво ни казва водата. Продуктът е Туя оксиденталис и вижте какво се появи във водата. Следващия. Ето ви е туята. Нали? И какво каза водата? Да, туя е това. Ето и шишарките. Нали? Хора мили, за какво говориме? Започнах се с това, че ние обменяме информация, енергия, вещества. Да, може би в тези 5 гранулки няма и милимунда от растението туя. Нали? Обаче имаме абсолютен информационен отпечатък за същността на създанието туя. С всичките му качества, присъщи на него. За да няма съмнение, слагах и оригиналните растения. Следващото растение е ликоподиум. Някога огромен по времето на динозаврите, днеска едно малко храстче. Обаче ликоподиум ли е? Да, е следващия кадър. Такава структурна прилика. Разбирате ли, тези кадри първи ги гледа един специалист от БАН, който е специалист по разпознаване на образи. И го питам, има ли сходство? Той вика, за какво сходство ми говориш? Това е това. Няма какво да разпознавам тук. Даже ми се скара. Туберкулозата, това, което наблюдавате в ъгълчето е на лабораторно стъкло, действително проби от туберкулоза. И вижте какво отпечата водата. Още ми настръхва кожата. Боледувал съм от туберкулоза. Като го гледам този слайд, не мога да... Много често в белите дробове се появяват и тия
кръгчета, разрушават се тъканите. По този начин действа този страшен бацил и бич за човечеството. Но чрез подобието се лекува подобие. Хомеопатите знаят, използвайки тази информация и вибрация и енергия, какво да постигнат като ефект в човешкото тяло. Разбирате ли, хомеопатията ни дава точна информация и определена кинетирана енергия. Две неща от трите. Няма, може би, вещество. Безспорно. Давай нататък. Арнига Монтана. Вервайте ми, не мислех, че може водата да ми нарисува цвете. И то не едно. Нали? И ехинанцеята. Същата работа. Нали? И Игнация Амарана. Ето ви го плода, че даже с вътрешни подробности. Пулсатилата, която ми е любимо цвете пролетно в градината, вечера и така си събира цветенцата на пъпчици, сутринта, като грейне слънцето, се отваря. Красиво е, нали? Това е нукс вомика или стрихниновото дърво. Ами, има ли съмнение в отпечатък? Анакардиума, кашуто, който толкова много обичаме. Нали? Виждате ли го как расте? Ей, гона, тук е ядчицата. Виждате ли тук е ядчицата? Ето вие. Същата форма. Тук отиваме в една зона, където искахме да покажем разликата между различни потенции. И имаме само отпечатъци във водата. Нарочно не свалих слайдове на тема рак, карцином, но ако отворите интернет, ще видите меланом в развита фаза, меланом в начална фаза. Дай следващия слайд. Това е дебело черво, отрязано. Това пак е меланом. Това е бъбрек, поразен от карцином. А това, ако се вгледате, един безкрайно нещастен човек, гушнат от един състрадателен човек. Върни предния слайд, предния върни. И дай другия си. Гледайте и ми кажете каква е разликата. Пак ги смени двата. Тук имаме 200C потенция, а тук имаме 1M потенция. Да, много по-ярка. Това е много по-висока потенция. Специално се поставихме две потенции на едно и също вещество с цел каква? Да видим имаме ли разлика в енергийния потенциал. Единият от начините, по които се проявява енергията, е чрез усилване на светимостта. Има такъв професор Константин Коротков в Русия, в Петербург, който работи с едни газоразрядни камери. Нали? И има всякакви води, всякакви вещества. И когато се повиши енергията в изследвания обект, бил той растение, капка вода, каквото и да е, нали, тази камера улавя енергийния блик на изследвания обект. И когато се подаде енергия, примерно в това място... Не чуват отзад, казват хората. Може малко по-напред, по-високо. Добре, ще викам по-силно. Малко ми е нисък тембъра. Пак обяснявам. Когато се повиши енергията в изследвания обект, на камерата се появяват втори, трети, четвърти блик като светлина. Тоест, яркостта на изображението, смени ги пак за момент, е много ярко доказателство за различен енергиен потенциал. Дай следващия. Природното злато, аурум металикум, и това не вярвах, че някакъв метал може да ми нарисува водата. Нарисува ли го? Че е иззлатен, че и със същите контактни зони, в които златото се фаща в скалата. Тоест, какво наблюдаваме като явление? Да, в тези гранули хомеопатични е качено точно информацията за точно вещество и е генетирана определена енергия в този продукт.
тук вече отидахме на едно много високо ниво с много пряко доказателство, че водата има памет. Разбирате ли? Защото никой до сега не се осмели да опонира на това, че тук има манипулация. Разбирате ли? Тази презентация вече се извъртя, кажи речи, по цял свят, по доста научни симпозиуми и всички просто занемяват. Нямат коментар. Дори миналата година беше представена и на световната конференция на Черал Полък в програмата и беше единодушно приета като достоверно доказателство за това, че водата извършва този процес пренос на информация. Журналистите, които бяха твърдо убедени, че термина памет на водата е измислица, просто нямаха думи и не написаха нищо в пресата. Сериозно ви казвам. А бяха дошли на нож, готови да воюваме. Освен, че може да ни отпечати нас, водата, на физическо, на духовно, на душевно ниво, тя може да покаже каква е нашата същност. Дали носиме в себе си чист енергиен потенциал, някакъв силен потенциал, с който може да помогнем на другите. Те човека пирамида отвори другата. От години като радиестезист, например, използвам най-различни средства в помощ на човека, за да хармонизирам средата, в която живееме, за зонова терапия и огромна част от моите занимания дълги години беше да правя пирамиди. Повярвайте ми, поне 3 квадратни километра ламарина съм нарязал, алуминиев и съм направил на пирамиди. Най-различни. От 5 см до 5 метрови, хеопсови, островърхи, пирамиди на голод, за зонова терапия, за защита на дома. В моите книги, скоро ще ги преиздам двечките, много е писано коя пирамида, за какво помага, как да се използва и така нататък. Но в един момент хванах една вода и зададах въпроса, защо се занимавам с тия пирамиди? Вижте какво се случи. Нали? Оказа се, че ги нося в себе си тия пирамиди. От кое време, от кога не знам. Обаче знам как да правя пирамиди, знам кои пирамиди за кой човек са, знам кои пирамиди как да помагат. С мен е малко слайда. Тук ще видите нещо удивително, защото действително друга част от моята дейност е баланс, хармония на човешката душа. Една брой хора идват, които са смутени, объркани, изпаднали кой в депресия, кой в какво. И няма аспирин за нещастна любов. Повярвайте ми, няма сироп, когато душата те боли. Там са нужни други средства. Защо водата ни показва всичките тия? Върни предната картинка. Друмвал Мелхиседек. Мелхиседеците въобще, те са цял орден. И много духовни учители говорят за Меркаба, която представлява вписани една в друга пирамиди. Наблюдавайте. Вие сте сред първите хора, които виждат снимка на човешката душа. И то отпечатък във вода. Това е Меркабата. Удивително, просто давай надатък. Най-интересното е, че най-съща вода, която като че ли няма вътре в себе си никакви отсветители, може да ви даде в най-невероятни цветове структури и образования. Виждате в зелено
Погледнете каква невероятна симетрия и структура. Нали, как може това нещо да се появи във водата? А и го може. Защото, казвам, ментална е Вселената. И това е ментален отпечатък чрез тази, която ни носи в своята люлка, водата. Това е Рене Мей, с който имах щастие до 2017 година да пообщуваме и така непринудено. Запознахме се в списание 8, изследвах по негова снимка, заредих вода на нивото на третото око, на нивото на сърцето, на нивото на ръцете ми. Имаше една снимка на корицата в медитативна поза Рене Мей. И се показаха невероятни неща, но се оказа, че той също като мен носи пирамидите в себе си. Носи го това знание. Той е невероятен, за мен е феномен. Много го ухулиха, много спорят какво прави всъщност той. Много пъти го питат: Рене, ти какво правиш за хората? И той обяснява нещо безкрайно простичко. Аз давам кварки светлина на хората. Аз не съм лечител, не ги лекувам. Чували ли сте тая думичка кварк? Има кварки и лептони, които къде се намират? Обикалят около атома на орбита. Това са най-миниатюрните частици тук някъде вътре в нашите тела. Когато се подаде един кварк светлина, ще го видим и него в другата презентация след малко, нали, се задвижват процеси на атомарно ниво. Започва да се върти правилно тази групичка от микрочастици около атомите. За микролептоните много академици и учени казват, че това са елементите, които изграждат човешката душа. Микролептоните, кварките. Разбирате ли? Когато се подаде правилен чист кварк светлина на атомарно ниво, се поражда хармоничен процес за цялата система. Да, Рене не лекува, но ви дава хармония на атомарно ниво и тя може да се прояви оттам на клетъчно, т.е. на молекулярно, на клетъчно, на тъканно, на органно, на системно ниво. Какво толкова? Кварк светлина. Ани Лу също една от ученичките на Рене Мей и тя носи пирамидите в себе си. И аз. Виждате, все същата вода. Бяха зелени, бяха жълти, бяха в безброй цветове тези пирамиди, които казват едно: какъв си ти, какъв отпечатък и информация привнасяш в света, в който се намираш. Повярвайте ми, моя път беше споделяне на знания с хората, които идват при мен по някакъв повод и търсят помощ. Оказа се, че когато можеш да подадеш точна информация на човека, когато можеш да му подадеш малко енергия или кварк светлина, можеш да излекуваш и душата му, можеш да му помогнеш да намери пътя да излезе от капана на диагнозата, която звучи като смъртна присъда. Много са учените и лечителите, които казват: бе, няма рак, няма диабет, има състояния на човека, които водят до състояния, наречени с тези думи. Затова, каквато и диагноза да ви поставят, а вярвайте ми, медицината в момента поставя такива диагнози, че да ви зайде, за да изпише такава пътека, онакава пътека, за да вземе тия пари, да назначи такива изследвания и да си напълни касичката. Нали? Много често, като ми донесат и тръгнат да чета, аз казвам: това не си ти. Нали? Идва една позната архитектка с 7 епикризи.
Викам, па нема ли един доктор, който 7-те да ги прочете и да направи едно становище? Ми вика, няма. Изписани 17 лекарства върху 7 епикризи. Вика, как ще пия всичко това? Седнахме да мериме, оказа се, че 3 от 17 трябва да се пият. Ай, тя си ги пиеш всъщност. Но 3 от 17. И защо 7 епикризи да ти сложат, когато Бога ми би трябвало да има едно становище, какво ти е? Нали? Дай ли другата? Измъкването от целият този капан, в който отиваш някъде и ти казват, това ти има. Отиваш при другия, казват ти, бе, не, това друго е. Отиваш при третия и събираш на края на камара мнения, които обикновено са 50 на 50. 50 за това, което ти си мислиш, че ти има, и 50 против това, което ти си мислиш, че ти има. Нали? Не отричам медицината, разберете, тя е прекрасна наука. Имаме невероятни специалисти. Съпругата ми е хем фармацевт, хем лекар. Нали? Но системата, хора мили, която използва медицината, за да си пълни джобовете, е много порочна. Затова аз съм много повече учител, отколкото лечител. Защото уча хората да пият вода, правилно да се хранат, да използват помощни средства преди да са се разболели, да защитат дома си, за да не се влоши здравословното им състояние. Забравили сме какво е думата превенция. Нали? Забравихме какво е да си здрав, защото никой не говори за здраве, а всички говорят за здравна каса, за здравно осигуряване. А на книжките ни, тук има възрастни между вас, какво пише? Книжка на хронично болния. Нали? И там му се изписва поддръжка по хронична. Тук има и лекари, дълбок поклон към техния труд, защото те са хора, които толкова много учат, толкова много знаят и трябва да се реализират в една такава абсурдна ситуация, че просто шапка им свалям, че все още работят. Това не пречи обаче, като барон Мюнхаузен, когато осъзнаеме, че сме в блатото до шия и наоколо няма нищо друго освен нас, просто да се фанеме за скалпа и да почнем да се измъкваме от блатото. И пътя към това измъкване се нарича знание. Знаете ли каква е разликата между епохата на Водолея, която навлезе от 2000-та година в сила, и епохата на Риби, която си отиде 2000-та година? Епохата на Риби я наричат още епоха на Христовото съзнание. Какъв беше заветът на Христа? Обичай ближния като себе си. 2000 години дали се научихме да обичаме ближния, не знам. Защото някой кръцна това като себе си в един момент и то потъна някъде. А как да го обичаш пустия ближен, като ти идва да го фанеш за гушата? Нали, в много случаи. Докарват те до там. Къде обстоятелства, къде други неща. Но ако ние обичаме себе си и по същия начин се отнасяме към външния свят и обичаме другите като себе си, Бога ми, дали ще се цялата тая драма, която ни е обкръжила? Така или иначе, какво направи Исус? Как се кръстят християните, влизайки в православния храм? От тука до тука, от тука до тука. Това е кръстният знак, нали? Ако погледнем окултната анатомия, тук какво се намира? Третото око или синтезният център на сферите на духа. Тоест, Исус хвана тънък лъч от енергиите
сферите на духа и къде го отведе? Сфера красота, сфера милосърдие, сфера страх Божий. Тоест, Христовото съзнание искаше да ни научи да бъдем хора душевни, да развиеме енергиите на своята душа и да се научиме Бога ми да обичаме този свят. Така или иначе, тая епоха свърши. Почна епоха на Водолея. В едно от моите прозрения ми обясниха много нагледно и много простичко каква е разликата между двете епохи. Казаха ми, погледни Папа Йоан Павел II как благославя. Папа Йоан Павел II свиваше палеца и благославяше от нивото на сферата вяра до нивото на сферата знание, от нивото на сферата мъдрост до нивото на сферата разум. Ключ Тернер или 4 пръста изправени заедно са 4 букви от най-древното име на Бога. Епохата на Водолея предполага да работиме с вяра, но вяра постигната, не голословна. Стъпила на знание. Това, което правиме, да го правиме професионално съзнание, не просто така, не защото ни се иска, не като лаици, а като истински професионалисти. Сферата мъдрост има още една дума зад себе си. Воля. Това, което правиш, го прави с желязна воля. Как? Като творец. Защото сферата на разума предполага да работиме с творческо въображение. Тоест в епохата на Водолея, в която живееме вече, 19-та година, ние сме различни, защото се отварят енергиите на сърцето и се активират енергиите на духа. Водата е много добър помощник. Тези отпечатъци, за които ви говорях, вижте, това е една вода заредена в момент на лечебен сеанс. Дай следващия кадър. Това също. Ето ви го кварка светлина, който когато попадне там, на място, поражда безброй хармонични вълни след себе си. Пирамидите са носители на най-древното знание. Пирамидите са системи, които дават устойчивост на планетата Земя. Има пирамиди в Мексико, има пирамиди в Древен Египет, има пирамиди в Китай, има пирамиди и в България. Все още не ходиме там. Дай следващ кадър. Много често, когато наблюдавам вода заредена от различни хора с драматични проблеми. Това, което виждате, един младеж, който му бяха сложили диагноза епилепсия, който пиеше всякакви лекарства за епилепсия, които нямаха никакъв ефект. Той пропадаше, нямаше го някой път по 3, по 5 пъти на ден, изчезваше някъде и не знаеше къде отива. Но това не бяха епилептични припадъци. И когато тръгнахме да работиме, дори заредихме водата, изведнъж той показа един свят, коренно различен от земния. Обиталища, стаи, които са кръгли, има маси, има бюра, има все едно току-що излезе от човека от тая стая. Вижте Мадоната, която е гушнала младенеца и седи на прозореца и чака. И аз му казах, Деян, ти просто си дошъл от друг свят в нашето време да видиш става ли за живеене, тук и сега на земята. И той каза, човек, в моите пропадания, аз непрекъснато съм по разни космодруми, по разни други места, но това не е Земята. Или може би не е Земята в сегашната си битност. За мене, защото там се появиха цели стени с надписи след това. Това е отпечатък от Атлантида, която отдавна е била на Земята и си отишла. Ето ви един кварк. Точно зареден от Рене Мей. Така изглеждат кварките.
Той беше изумен, когато ги видя, защото не един, излезаха множество кварки. Вижте тези странни създания. Вижте това перфектно кристално цвете. Това са водички, заредени от деца от Мексико. И духа на това детенце страшно трудно се вписва в нашето ежедневие. И изпада в гняв и ярост, че не може да се изрази, че не може да общува със своите най-близки родители и същества. А носи в себе си знания от такъв мощен порядък, не знам какво ще стане там. Нали? Опитвам се да успея тази душа да я доведа до единение с тялото, за да може това дете да бъде адекватно в нашия свят. Вижте, хора мили, съотношението на водата спрямо сушата на планетата Земя е като една голяма футболна топка към топче пинг-понг. А си мислиме, че живееме на водна планета. Ако се събере всичката вода, ето я колко е. Затова трябва да се научиме да пазиме водата. Не да я превръщаме в гориво, каквито планове има, водородни двигатели скоро да се появят, които горят вода. Стане ли това, ние трябва да си взимаме парашутите и да се изнасяме от тази планета на някъде. Че сме се събрали на тази планета от много кътчета на Вселената, за мен това не е тайна. Само преди 2 месеца се запознах с Мирела, която дойде при мен с Тела. И от приказка на приказка за пътя, за неща, които се случват, предложих да заредим една вода, да видим защо тя говори на един чудесен, обаятелен език, много близък до скандинавските езици. А тя не веднъж е била там, в Норвегия, Финландия. Зареждайки водата, в нея се появи един невероятен портал. И не само. В началото, преди да почнем, тук се въртяха много кадри от тази заредена вода. Мисля, че за над 50 снимките. Освен това, през този портал дойде едно послание, което ще си позволя аз да изчета. Може да го чуете и видите в YouTube на фона на този портал. За мен това послание прозвуча безкрайно лично, защото пише една книга, в която всичко това, което ви говоря, ще бъде казано. И за изследванията за водата, и за епохата на Риби, епохата на Водолея, и въобще за формата на сътворението на човешкото същество на нашата Земя. И там, в моята книга, финала е точно този, за разликата между двете епохи и за тази същностна промяна, издигането на енергиите през горните порти на сърцето от сферата на душата в сферата на духа. И това е промяна, която касае всеки един от вас, всяко едно човешко същество на планетата. Защото 95-та година, след неимоверните усилия на хиляди хора, планетата Земя получи статут на разумно същество с право на самостоятелно развитие в Вселената. Няма да има апокалипсис, няма да има Армагедон, няма Антихриста да завладее света. Това стана ясно 95-та година. Тогава се изгради една златиста сфера около Земята, подобна на този портал, който видяхте. Северното сияние стана златисто за 6 месеца и стана ясно, че няма да има гибел на планетата и на цивилизацията, която обитава планетата. Разбирате ли? Затова
Днес говоря пред вас с ясното съзнание, че в тази нова епоха на Водолея, която ще бъде цели 6000 години, а не 2000, както епоха на Риби, ние ще извървим един дълъг път върху нашата ракета-носител Земя, в цивилизацията вода. Нека чуем това послание. Вие ще го чуете и на този удивителен език. Но там беше казано така. Остави Вселената да подреди тази нова подредба на света и на всяка твоя частичка, защото твоята ДНК всеки миг сега се прекалибрира и новият човек, който вече си ти, сега се преражда и се възстановява в твоето физическо аз, чрез твоето всесъвършено аз. Азът на духа се превъплъщава отново в новото ти тяло. Процесът ще бъде дълъг за тези, които не знаят, не искат и не приемат новото време. Но ти, който си отворил сърцето си и всичките си сетива за промяната, приемаш трансформацията тук и сега и всичко ще се случи само за миг. В един миг ще преминеш от стария в новия човек. Радвай се така, както се радват на небесата за твоето прераждане. Радвай се така, както се радва земята за твоето прераждане. Животът е вечен, животът никога няма да спре да съществува, а ти, който си тук и там едновременно, който обновяваш естеството си и който заедно с земята се издигаш, отвори сърцето си, за да се излее светлината и да помогне на целия свят да премине в новата вибрация. И няма да се случи онова, което беше предсказано. Земята ще се утвърди, тя няма да се разпадне, защото е по-силна от всякога. Но хората, които биха искали унищожението на света, ще изгорят в промяната. Новото съзнание ще подпише новия завет за новия свят, за новото творение на Бог. И ти, човекът на истината, на доброто, на милосърдието, на състраданието, на вярата, на новото знание, на любовта, на мъдростта, на новия разум и на творческото въображение ще видиш нов свят, какъвто никога не си представял. И земята ще се радва на мир, а всички човеци на Божието благоволение. Но днес смири сърцето си, отвори сетивата си, съедини се с природата на тази земя и на това небе, които ти подават ръка, за да преминете заедно в рая на земята. Не се страхувай от това, което ще виждаш, защото преходът е различен за всеки един човек. Ще срещаш неразбиране, отхвърляне, много болка, катаклизми, страдания, смърт, разрушения, не любов. Но всичко това ще премине, защото ти, стъпил върху майката земя, вече премина крайъгълния камък и си на пътя на предназначението си. Много ти благодаря.